Едно шарпче. Касета. Превърта. Напред, назад. Превърта едната страна, на другата. Така, радио. Скоро съгласно създадената организация на движение. Трафикът е сигнализиран с времена сигнализация и пътни знаци. Нека си напомним, че тръгвайки на път, отпочинали умората прямо на пътното пътно. Дори и CD-то тръгва по ня. Ами обратно в куфарът и експертите в областта на пътуванията на National Geographic.